унгарското езиково обучение в България и културните връзки между двата народа. Томаш Шуйов, президент на Унгария. Моля, госпожо. Госпожо Даниела Петрова Борисова Милутинович, уважаеми представители на местната власт, дами заместни кметове, представители на българската образователна система, скъпи учители, приятели на Унгария. За мен е изключителна радост да бъда днес тук сред вас. Първо, защото един български учител е награден с най-високото отличие на Унгария, свързано с култура и образование и обществен принос. Това отличие е гордост за всеки учител, но най-вече за всички онези, които са работили и са му помагали в неговата дейност. Така че смятам, че днес всички вие от това училище в Костинброд с този изключително иновативен подход въвел унгарският език като форма за свободно изучаване, заслужавате специални поздрави. Пожелавам на всички вас да продължавате изкрицата и любовта, която имате към българските деца. Защото едно подобно начинание може да започне само човек, на който професионалната кариера е свързана с образованието, но и на който сърцето е свързано с децата и с желанието да учиш. Убедена съм, че след като Костинброд има свой побратимент град в Унгария, българските деца, които учат унгарски език, ще имат възможност и да го практикуват там. Убедена съм също, че като две държави, членове на Европейския съюз, и България и Унгария ще поддържат не само приятелски отношения, но ще дадат възможност на своите бъдещи поколения да знаят и да учат повече за културата на двата народа. Унгарците за българската култура и българите за унгарската култура. Така че днес за мен е повод на това отличие, е повод за чест, за гордост. Поздравявам ви с него, госпожо Борисова. Желая да продължавате по същият начин и поздравявам, разбира се, както местната власт в Костинброд, която съм убедена, че поддържа всички инициативи на училището, така и всички преподаватели и целият колектив на училището, които също съм убедена, че във вашата 25-годишна кариера като директор са ви подкрепили. Греша ли някъде? Честито! Szépen Annának asszony kedves szavait. Szeretném megkérni az oktatási miniszter helyettesét, hogy szintén szóljon néhány szót. Ваше превъзходителство, доктор Миклош Борош, извънреден и пълномощен посланик на Унгария. Уважаема госпожо Кирова, заместник-председател на Народното събрание. Уважаема госпожо директор на Първо основно училище Васил Левски в град Костинброд. Позволете ми от името на министъра на образованието и науката, професор доктор Галин Цоков, и от мое име да благодаря доктор Борош за изключителната ви подкрепа за изграждане на един важен културен мост между Унгария и между България. Изучаване на унгарски език в българското училище с квалифициран преподавател, с опознаване на унгарската култура, празници, обичаи, традиции. Отдавна утвърденото българо-унгарско приятелство, обмена между двете страни, членството в Европейския съюз, изпълнението на европейски трансграничен проект между градове в България и Унгария, партньорството и мобилността по програма Еразъм Плюс на Първо основно училище Васил Левски в град Костинброд, Софийска област,
и унгарско училище са условия за интерес и изучаване на един от официалните езици на държава членка на Европейския съюз – Унгария. Първо основно училище Васил Левски е едно интересно училище, създало своя облик с интересно обучение, с граждански ценности, с езиково многообразие. То е единственото училище в България, в което се изучава унгарски език от 1 до 6 клас в 5 групи, като факултативни учебни часове. Обучението е по подходяща програма, с практически дейности и изяви, с квалифициран преподавател. В годините някои от преподавателите са и носители на езика. Всичко това се случва и благодарение на всеотдайността, енергията, усилията на директора на училището, госпожа Даниела Борисова. Именно тези усилия са високо оценени от унгарската държава и тя е наградена лично от президента на Унгария с унгарското държавно отличие Златен кръст за заслуги. Уважаема госпожо Борисова, приемете нашите поздравления за високото отличие, с което сте удостоена. Köszönöm szépen, és igazgató asszony, már adtunk időt, akkor szót is adunk. Аз ще тръгна да се разплача. Уважаемо Ваше Превъзходителство, извънреден и пълномощен посланник на Република България, доктор Микош Боруш. Като домакин на събитието, повръчването на моята отличие, което сега чак осъзнах колко е високо и колко се развълнувам през. Уважаема госпожо Сандра Мишкеви, директор на Унгарския културен институт. Няма ученик, учител или родител, който не ви познава, защото вие 6 години сте с нас, неотлъчно. Уважаеми гости, на първо място аз така си изненадах, но много мило ми стана, че заместник министър на образованието беше тук при мен госпожа Миля Лазарова и тя произнесе също много хубави думи за училището. Чак ми беше интересно слушах за реч, и аз за училището, но ми беше драго. Най-голямата изненада беше като гост на това събитие, заместник председател на Народното събрание госпожа Кирова, която каза много силни истински думи, които ви запомних, за което ви благодаря. Също моя висшестоящ началник, началника на РОС София, госпожа Иванова, накрая, защото те са всъщност заедно с мен, точно толкова заслугата, ръководството на община Костинброд в лицето в момента на двете заместник-кметици, госпожа Габриела Георгиева и Теодора Богова, които представляват нашия кмет господин Младенов, който е изключително активен в помощта си към нашето училище по унгарски език и представител, разбира се, на синдикалната организация. Аз очаквам госпожа Такев, но тя е пратила и също с най-човека, който трябва да бъде тук, на Софийска област, координатор на синдикатите. Всички гости ми много мили, това са моите колеги, господин Граковски и господин Юрич Гай, който чрез него намери първия учител и толкова се радвам, че дойде днес тук при нас да ни подкрепи. И разбира се, инициатора на унгарски език, бившия заместник областен управител господин Николай Борисов, сега учител в история. Уважаеми гости, приятели, бих казала, видимо съм развълнувана отношението на унгарския президент Томаш Шуйок и унгарското правителство начало с Виктор Орбан. Високо ценя тези достойни държавници, които са пример за европейска култура и партньорство. Аз съм директор на едно малко българско провинциално училище, което преди 6 години е дръзнало да въведе един рядък труден език унгарски. Опознаване на унгарска битокултура, унгарския народ, на унгарската страна, която ни свързват историческото минало, настоящето, а и бъдещето. Дали тогавашния заместник областен управител Николай Борисов, като ми подхвърли тази идея, е очаквал, че тя ще намери добра почва. Не знам. Беше трудно, знам, да се мотивират родителите.
Децата да се намери учител, да запалим интереса и да намерим съмишленици. Но признавам, моите усилия и упоритост само не бяха достатъчни. Ако предишният посланник, нейно превъзходителство госпожа Теко Карамбози и сегашния директор на Унгарски културен институт не застанаха до мен, както и ръководство на община Костинброд. Първият учител, аз и Юрий Чкай, направи пътеката в трънливия път, който ни очакваше. Следващия учител, госпожа Кристина Коп, която беше унгарска по националност, също беше един от факторите за осъществим Еразъм плюс. Сега ни преподава студентка по унгарска филология. И във всичките тези години това беше едно предизвикателство и проблем, разбира се, учителите. С най-голям ефект, вие вече споменахте, беше за популяризирането на унгарски език, беше посещението ни в Унгария миналата година по проекта Еразъм плюс, ученици от 5-ти клас. Проектът се казваше Културни мостове между Унгария и България. Господин Симон Варга, който е застъпник на българската общност в унгарския парламент, ни показа унгарския парламент. Срещахме с деца от Шермелек, които изучават български език и се влюбихме в унгарската кухня и в унгарските обичаи. И толкова ни хареса унгарската държава, че сега вече няма нужда да убеждаваме който и да е, постъпи в първи клас да учи унгарски. Те сами питат, ще ни запишете ли да изучаваме унгарски. И като ви казвам тези неща, сега звучи елементарно, но 6 години е било всичко това постигнато с много усилия и разбира се не само на мен, а всички колеги, които са до мен. Вече като свободно избираеми предмет, ученици от 1 до 6 по 1 час седмично изучават този език. Самия факт, който аз скоро разбрах, че само 4 студенти учат унгарска филология, е много притеснителен. И аз силно вярвам, че нашите ученици ще следват унгарска филология и вече ще има много повече възможности, не само за учители, за хора, които обичат унгарски език, говорят унгарски език и унгарската култура познават. Но още повече между България и Унгария от 2023 година има наситен обмен и опит, размен и велики.